Масирани проверки за притежанието на тютюн и цигари без бандерол са извършени в региона през последното денонощие. Във Враца служителите на реда са претърсили търговски обект, където са намерени и иззети 355 ръчно направени цигари и плих съдържащ ситно нарязан тютюн. По време на същата акция по линия акцизна контрабанда е проверен и частен дом в областния град, в който е открит чувал съдържащ нарязан тютюн без бандерол. Още един чувал от незаконно притежаваната акцизна стока е конфискуван в село Галово. Той е открит при претърсване на частен дом в селото, извършено от служители на районно управление Оряхово. Две проверки с цел преустановяване разпространението на акцизни стоки без бандерол в региона са извършени и от служители на районно управление Козлодуй. След оперативно-следствени действия е направено претърсване на частен дом в село Ботево. Там са намерени и иззети турбички, съдържащи ситно нарязан тютюн без български акцизен бандерол. По време на операцията е извършен и обиск на апартамент в град Козлодуй, в който са открити близо 700 къса цигари без български акцизен бандерол.